Gingen na improviserende tussen een stadion na grad Zimitli, Kukerske Sabucelo, Termičeni, Opština Pavel Ban, област Stara Загора. Кукия състав село Търничени, община Павел Баня, съществува от заселването на селището през 7 век. Състава се организира една седмица и силни заговеди. Тогава се разпределя трое на дървишите, булката, кончето, сина, циганката, урачите и дечурлигата. На сирни заговесни се превежда древният чай Тодуна в село Търничени. С народните поверия Тодуната е празник за творението. Това са кукерите, с които с бойните си танци ще прогонят злото и ще запърят земята за берата. А тук какво не знам, циганка Бори Калина. Ръководителят на групата да получи своята грамота. Ей тук!